Здравейте! Най-накрая намерих и време да направя видеото, за което обещавах в няколко Facebook поста за тези, които следят. Става дума за присаждане на домат. Както аз го наричам, методът за вечен домат. Докато извършвам присаждането, ще се опитам да ви обясня защо и най-вече да обясня защо според мен този метод има своите плюсове. Или по-скоро кои са плюсовете. Така. Първо искам да се извиня, аз не съм някой професионален влогър, нито смятам да отделям на това видео повече време, отколкото е нужно. С редакция, рязане и такива работи. Така че бъдете търпеливи. Добре, първото нещо, което ни трябва, разбира се, саксия, почва и доматено растение, което е тук до мен. Не се вижда точно, но повярвайте ми, там е. Така, слагаме малко почва на дъното на саксията. Приблизително до тук някъде. Така, леко я натъпкваме. Почвата трябва да е леко влажна, но за почвата може би ще има отделно видео, защото и тя не е проста работа. Така, след това набавяме си едни резачки и поглеждаме растението. Растението отдавна вече не дава плод. Сезонът му е преминал, но той е направил няколко израстъка. Така, тези израстъци, ако не се лъжа, на български се нарича колтук, но може да греша. Израстъците по принцип се премахват, докато растението дава плодове, защото изсмукват от енергията му, но в случая ние ще ги използваме, за да направим ново растение. Така, израстъците са доста големи, просто защото аз се мотах прекалено дълго време с тях, но, както и да е. Така, хващаме растението в тази част, която няма да бъде в почвата, защото ако виждате, то е осеяно с малки косъмчета. Така, всички тези косъмчета имат потенциал да се превърнат в корени. И ние точно това искаме. Така, измерваме горе-долу колко от това растение ще влезе в земята. Премахваме всичко ненужно. Така. Да, смятам, че това ще му е достатъчно. Така, когато присаждате се, подгответе с нещо на пода, защото е малко мръсна работа, но какво да се прави? Аз предвидливо съм си сложил тук една тава отдолу. И започваме леко да запълваме с почва. Когато присаждате растения по този начин или въобще малки растения, старайте се да го правите, когато не е много горещо. Принципно малките растения, или по-скоро младите растения, обичат по-хладно време. При доматите съм забелязал специално, че най-много им пасва някъде температура около 15 градуса. Така, тук в момента е 30, но и затова може би ще има отделно видео. В оранжерията е много трудно да се поддържа постоянна температура, особено сега, когато е зима. Вънка температурата е не повече от 8-9 градуса. И ако отворя вратата, растенията може да изпаднат в шок. Просто разликата в температурата е прекалено голяма и духа североизточен вятър, което е още по-гадно. Но, както и да е, затова някой друг път. Така, запълнихме го, леко натискаме, няма нужда да го притесняваме кой знае колко. Той без това преминава през трудно време сега. Така. Може би още малко.
Така, какви са плюсовете на този метод, според мен, разбира се? Всичко, което казвам, е мое лично мнение и не искам никой да се образява с него. Плюсовете на този метод, според мен, са, че първо знаем от какво растение е израстъка. Знаем всичко за въпросното растение, какъв сорт е, какво е качеството на плодовете, които дава, дали те са подходящи за нас, дали са по нашия вкус. Друг плюс е, че избягваме един много претенциозен период от развитието на растението, а именно покълването от семе. Сега, ако чаках това нещо да покълна от семе, може би ми отнело месец и половина. Сега, ето го, готово е. Вероятно има и още някои други плюсове, за които в момента не се сещам, но както и да е. Минусите на този метод естествено са, че израстъка може и да не се прихване. Но за сега всичките ми опити показват, че шансовете са над 50 на 50, така че може да имаме доверие в този метод. Друг минус, за който е малко трудно да се каже, е дали израстъкът носи абсолютно същия генетичен материал, както и растението родител. Но за това най-вероятно ще трябва да потърся помощ от един мой бивш съученик. Може естествено това са пълни глупости, нямам представа. Но има някаква такава вероятност, поне докато не докажем, че няма. Така, поливаме го леко. Първото поливане трябва да е по-обилно, но след това ще го оставим за няколко дни. Хубаво е влагата в саксията да бъде ниско долу, така че да се стимулира растението да пусне корени надолу, а не просто да ги остави някъде тук. Все пак това е целта на този метод. И извинявам се, обаче така съм настинал. Като влизам в оранжерия, в която е 30 градуса и през половин час и излизам вънка, където е 8-9, какво друго да очакваме. Така, поливаме го. Ще годе хубаво. Ами това е. Така, хубаво е, когато ползвате този метод, да предвидите така, че да направите поне 2-3 растения, в случай, че някои се провалят. Аз имам възможност да направя някъде около 8-9, вероятно ще ги направя всичките, ако от тях изкарам 4-5, ще съм повече от доволен. Така, тук искам само да покажа, това са няколко други растения, които присъдих по същия начин преди около седмица. Изглежда, че са живи. Следователно, този метод вероятно работи. Няма начин да не работи. Добре, това видео го направих, защото обещах на една моя позната от интернет, Марина, и смятам това растение да го кръста на нея. Марина и растението Марина. По някакъв начин трябва да го отбележиме, че е точно то. Как да го направим? Как да отбележим растението Марина? Добре, нека да кажем, че ще сложим една такава малка бяла пръчица в него. Това е нещо, което използвам за изолация на вратите. Така, растението Марина. Какво остава друго, освен да го стискаме палци? През първите няколко часа дори, до първите няколко дни, това растение ще клюмне. Това естествено няма да е никакъв повод за притеснение. Така се случва с всички растения при пресаждане или разсаждане, но след около ден-два би трябвало да се изправи и пак да се дигне състоянието, в което е в момента. Ами, това е общо взето. Най-вероятно ще има и други видеа, надявам се по-качествени, но така е, когато човек се учи, отначало всичко е много трудно и много кофти. Окей, благодаря ви!